продължаваме онази болезнена тема за промяната, личната промяна. Може би сме към края на тази тема. Но никога не казва и край, докато не е дошъл края. Като дете много често Бог предупреждаваше, че идва. Идва скоро. И винаги с тази нагласа, че Бог идва всеки момент. Дали го очаквах още тогава като дете? Много. После пораснах, продължих да го чакам. И днеска продължавам да чакам Господа. Ще кажеш, ама кога се пак ще да бъде добре? Като дете или като по-възрастен? Сигурно като дете, но някой от вас нямаше да ви има. А за да ви има, по-добре да почакаме. Слава на Бога, че Бог знае неговите, чака да се прибавят и тогава ще дойде за всички нас. Бог не желае някой да бъде изгубен. Какво е по-хубаво да си роден и да не си познава Бога или да си роден и да бъдеш с Бога? Второто е най-доброто. Има текстове, между другото, които се казва за някои, по-добре да не се бяха раждали. Тези, които не се покориха, тези, които отхвърляха Божието Слово. Така, продължаваме по темата за личната промяна. На следващо място, между другото, при мен е 28 точка. Това е много, много болезнено, което Бог иска. Да се откажем от нашата независимост. Имайте предвид, че светската култура не предполага да разчиташ на някого и да оплаваш на някого. И постоянно в света ще срещаме хора, които се хвалят и ще се хвалят с това какво са постигнали и че всичко те са направили и че всичко от тях е зависимо. Обаче ти не бъди от тях. Похвали се с това, че си доверил на Бога и Бог ти е помогнал, Бог ти е снабдил нуждата ти, Бог е изцелил живота ти. И в най-трудния момент Той те е защитил, опазил и благословен. Едно много трудно решение да се откажеш от собствената си независимост. Да не оплаваш на себе си, да оплаваш на Бога. Да бъдеш зависим от Бога. Защо много често се случва да има заговори, сваляне на правителства? Хората искат да са независими. Те казват, аз искам да съм свободен. Ако искаш да си свободен, трябва да си зависим от Бога. Свободата идва в това да служиш на Бога. Свободата не идва от това да не си подчинен на никого. Ако не си подчинен на никой, всъщност си подчинен на дявола. Защото дявола издига теб като Бог. И ти си мислиш, че си независим. Не. Ти си зависим от най-покления план на дявола, който казва, в момента в който реши, че е сам и независим, точно тогава ми падна в ръцете. Поклонението към дявола е поклонението към себе си. Разбрах, че някои брати и сестри са решили да се направят комуна или селище извън извън обществения живот. И то в България. Решили в една гора да се направят нещо такова. И са решили, че по този начин ще се отделят от света. Ами има много така, има един накъде на... Къде беше този манастир в Гърция на много високо място? Метеора. И там няма независимост, да ви кажа. Макар една огромна скала, много висока, отделена от цивилизацията, Сатана е и там. Това ли иска Бог? Да се отделим от всичко, от всички
и всеки да се спасява по един шум. Това ли е? Това ли е волята на Бога? Някъде Исус казал, избягайте от другите и си бъдете само вие. Ами как щяхме да бъдем ние, ако нямаше някой, който да ни донесе Словото? Ако никой не беше ни казал за Бога, още щяхме да бъдем греховете си. Ако вземеш решение да бъдеш зависим от Бога, не аз, Бог ти гарантира нещо много важно. Ще имаш истински успех в живота. Нали? Всички искаме да сме успешни. Това е много модерна дума. Пожелавам ти за празниците, пожелавам ти за новата година, за Рождество да бъдеш успешен. Е, и как да бъдеш успешен? Пожелавам ти го. И как? Али стане успешен, като ти го пожелавам? И не можеш да станеш успешен. Успешен си, ако Бог е реално в живота ти, ако Той е господарен на живота ти. И всъщност какво е успех? Да имаш пари? Да имаш богатствата на този свят? Успех е да оказваш на Бога. Успех е да живееш в волята на Бога. И това не се измерва с какво имаш и какво нямаш. Дори не е успех, примерно, че ти имаш повече дарби от някой друг. Успех е, ако всичките дарби си ги впрегнал за Божия слава. Това е успех. Имаше една сестра на времето в църквата. И тя желава, че да каже колко е благословена, колко много дарби каза. Каза, аз имам петкратното служение. Никога не бях чувал някой да има цялото петкратно служение. Но явно има. В мислите на някой. Кое е измерител на успеха? За мен измерител на успеха е да живея във волята на Бога. Да ходя в Неговите пътища, да радвам сърцето на Бога всеки ден. Ако Бог е казал един човек да повярва чрез мен, и аз съм го направил, аз съм успешен. Щото може съм проповядал на хиляди и нищо да не е станало. Имайте предвид, не го казвам за лошо, но просто ви казвам статистиката. Само 20% от тези, които идват на евангелизации, вземат решение да седат дома. От тези 20% остават само 10%, които остават до края. Ако сте математици, които бързо смятат едно, ще разберете за какво говорим. Ако 20% са били 100 човека, значи само 10 човека минават финала. Ти ще кажеш, има ли опасност аз да не мина финала? Докато сърцето ти гори за Бога, в любов и вяра, аз нямам тревоги за тебе, а вярвам, че и Бог също. Не оставай сърцето ти да угасне. Не оставай любовта да си отиде. Не оставай огъня да угасне. Разбирате ли? Никога. Никога не го правете. Защото, вижте, когато живеем без Бога, в един момент искрата в очите си отива. Разбирате ли? Има човек, като го погледнеш, той вече умрял. Просто е загубил желанието да живее. Но Божия човек не е такъв. Неговите очи дори в последните дни на живота му горят. Те светят. Амин. Лицето му свети. Но не с някаква лампа осветява. Когато си с Бога, Божия живот, Божията жизненост никога не те напуска. Въпросът е, как, вижте сега, това е много важен момент, как хем да положа усилието, което Бог иска от мен, и едновременно с това, как да се доверя на Бога. Грешката, която правят някои християни,
че влагайки енергия и усилия в делото, което имат, в един момент се фокусират върху себе си и виждат само собствения си труд. Но не виждат Божията ръка и Божията намеса. Това, че трябва да отвориш устата си да говориш, не означава, че не трябва да се довериш на Бог да ти даде думите. Защото някой като тръгнат да правят нещото, започват да мислят за себе си. Почват да мислят за своя си дял, за своята част, за своята порция. Дори да правиш най-тежкото нещо на живота, сърцето ти трябва да се обляга на Бога. Трябва да се доверява, че това, което го правиш, го правиш, защото Божията сила е в тебе. Ти го правиш, защото Бог ти дава ум, Той те съветва, Бог ти дава мъдрост. Изместиш ли си погледа от това? Спреш ли се доверяваш на Бога? Видиш ли само себе си в схемата? Следващото нещо, което ще се случи със сърцето ти, знаете ли какво? Ще бъдеш нещастен и разочарован. Защото ще видиш другите, които не се трудят, ще видиш другите, които не правят усилия, ще кажат, а защо толкова са бъхте сега, защо толкова се изморявам? Кои християни са разочаровани, които не се доверяват на Бога? Кои християни са разочаровани, които са спрели да искат Божията благодат и сила всеки ден? И те са много разочаровани. Но когато Божията благодат е върху теб, ти не се сърдиш на никой. Ти не си нещастен, не си разочарован. Дори не можеш да се обидиш на някой. Много си бърз да прощаваш. Много си силен да обичаш. А между другото, за любовта може да кажа нещо още. За любовта. Понякога оплаквали сме, че някой ни обича. Да. Братя и сестри, едно важно нещо ще ви кажа. Много важно. Ами, да започнем там. Как да обичам някой, след като с никой не завиждам? Вижте, любовта се изгражда, когато аз и ти сме заедно, общуваме се, работим заедно, комуникираме по някакъв начин. И в това време аз внимавам на себе си какво е сърцето ми към тебе. Вижте, грешка, друга грешка, която правят християни. Те общуват. Обаче на някое общуването минава само в просто приказване. Но трябва да си замислим. Ти като общуваш с вярващи хора, какво чувстваш към тях? Какво има в сърцето си към тях? Бог иска да обръщаме внимание на тези детайли, разбирате ли? Внимаваме ли на себе си, когато общуваме? Защото докато сме заедно, това е времето, любовта ни помежду ни да бъде изграждана, разбирате ли? Ако не сме правилни взаимоотношения, ще почнем да се караме, не дай се Боже, да се сбиме. Използвайте времето, докато сте заедно, да изграждате любовта си. Любовта не се изгражда, като си стоиш в леглото и си мислиш за някого. Мога да имам най-хубавите мисли, когато няма никой до мене. Въпросът е, когато си човека. Когато не говори по начина, по който ти си свикнал, когато той не се държи по начина, по който ти си свикнал, който не мирише по начина, по който ти искаш да мирише някой, който не ти се усмихва, както искаш да ти се усмихват. Да не мислите всички в обкръжението на Исус са били хубавци. Нали не си мислите, че Исус в човешкия си живот е бил заобиколен само от готини хора? Не. Всички са били много съмнителни. И той ги обикна, и тази любов те приеха, и те обикнаха Бога, и това ги промени. Добре, имаше ли някой от обкръжението на Исус с нивото на Исус? Нито един. Какво да ги прави Исус? Айде, тръгвайте си.
Не ме пипай, ще ме изцапаш. Представете си колко силно, колко променяща е тази любов на Бога. Имаш ли я? Променяш ли са? Тази любов влияе ли на другите? И те да опитнат Бога, и те да се променят. Защото виждате ли в службата на Бога, вижте основното, което се чети и се проповядва, и любовта. Доверието в Бога, вярата в Бога. Четем първо Тимотей, 4 глава, 14 и 15 стих. Първо Тимотей, 4 глава, 14 и 15 стих. Дори вижте света около вас да изтива в студенина. Ни трябва всеки ден повече да бъде разпалване в любовта, благодата на Бога. Разбирате ли? Всичко в нас трябва да става точно наобратно на това, което става около нас. Ако света ни преобразява, тежко ни. Ако Бог ни преобразява, слава на Бога. Не пренебрегвай дарбата, която имаш, която ти се даде съгласно с пророчеството, виждате ли Божието слово, колко е важно? Чрез ръкополагането на кого? На кого? На презвитерите. Презвитерите. Затова църквата има презвитери. 15. Това прилежавай, на това се предавай. Тоест, позволи словото на Бога, което е дошло в живота ти да работи, за да променя, за да стане явен на всички твоя напредък. Обади се една майка от класа на моята съпруга и каза, виж, моето дете много се притеснява да си покаже знанията. Вкъщи ги показва, но в училище не ги показва. Моята съпруга беше много директна и каза, това е за толкова години много честа практика, дете, което не знае, някой да се опитва да го оправдае, че не знае. То просто не знае. Защото това оправдание се чува, каза и пред другите колеги същото. Когато има напредък, той е явен за всички. Няма ли напредък, то се вижда. Няма такова нещо в Божието царство. Аз съм много напреднал в духа, но никой от вас няма да разбере. Много държа на теб, но гледам се виждаме. Просто, защото... Да. Напредъка се вижда. Дори светските хора виждат, когато някой от нас, вас, напредва в вярата, в служението. Това се вижда, разбирате ли? Не може да си с Бога и да си същия. Ще цитирам някой, който го каза пред мен. Тук дали тези, които ми дават за дяко, минават един превес, а не? Представете, че ви сте на линията и влака минава. Като мини влака през вас, според вас, по същия начин не ще изглеждат. Кажете ми. Аз съм завършил точно това. Мога да ви изчисля силите, които ви действат, докато влака минава през вас. Всички възможни сили и натварвания, които се отразят на костите ви, хрущалите, мускулите, тъканите, на органите. Добре, бе, можеш ли да срещаш най-великия, най-святия, най-мощ Твореца на всичко и просто да си останеш същи? Няма как да стане. Аз съм много духовен и само тъпча на едно място. Само тъпча на едно място. Не си духовен. Не си срещал Бога. Срещаш ли Бога, през всички положения ще ставиш много духовен. Толкова духовен, че дори тези, които те гонят, не могат да стигнат. Разбирате? Все на влака да мини, нищо го няма човека.
И говорят тези, които са лидали на ръсите, разстоянието е голямо между колетите и това, и платформата и, и земята, и човека спи така между линията и това към. Така, да минем към 29-та точка. Ако ти наистина се променеш, кой е доволен? Ако ти се променеш правилна посока, кой е доволен? Исус. Исус е. Бог е доволен, нали? Сега някой да се занече да каже, аз пък не искам никой да е доволен. Не е ли най-важното Бог да е доволен? Ще се сетих и ще... Как се спират сълзи? Кажете, каква е? Как се спират сълзи? Когато правих нещо хубаво, много исках баща ми да разбере и да го види. Ще кажеш, ма ти се фукал. Не, исках баща ми да се радва. Когато радваш Бога, имаш радост в духа. А не смесвайте радостта в духа с някакво преживяване, хубава емоция в душата. Вижте, разграничавайте. Може си най-тежки момент в живота. Много трудно обстоятелство. Но вярата ти да е силна в Бога и ще усечеш радост в духа. Може на душата да е тежко. Разграничавайте ги тези неща. Но в духа да имаш радост, разбирате ли? Когато Павел е бил бит, гонен, преследван, той имал болка в душата си, но имал радост в духа. И какво е казал? Филипяни 4:4. Радостта в духа е сериозно нещо, брати и сестри. Радостта в духа показва, че Бог е доволен на тебе. Може да минаваш през долината на мрачната сянка, но когато усещаш радостта, Бог казва, моето дете издържа. Той не ме хули, но той ми служи. Филипяни 4:4. Радвайте се. Всякога. Това е любимен стих на моя Войчо. Радвайте се всякога, Господа, пак ще кажа, радвайте се. Някак ще кажа, ама боли ме главата, радва се духа, душата може да е тежко. Но има радост духа. Ако Бог е доволен, че твоята вяра в Бога остава жива, силна, ще има радост духа. Съгласете се, че в момент на големи страдания Сатана идва и иска да се е досъщ на Бога. Той иска да си огорчен на Бога. Не иска ли това? Той се събе. Виждаш ли до карета, докара той. А всъщност той говори за себе си. Ако дявол да ти кажа, виж до карета, докара Бог, да знаете, че той лъжи, всъщност той. Причата. Дето казват кралица, казват дръжте кралица. Дяволът го играе постоянно това. Всъщност това, за което той е виновен, обвинява Бог пред тебе. Ти да промениш отношението си към Бога. На следващото място, 30. Това е интересно. Промяната е изработване на Божията воля в нас. Защото като чуем Божия воля, все си мислим, той трябва да направя онлайн. Най-съществената част от Божията воля е Божията воля да се случи вътре в тебе. Защото когато Божията воля се случва, осъществява в тебе, ти ще може и на дело да я осъществиш. Е как да говоря добро, като вътре устата, сърцето ми пълно със зло? Ама ще кажеш, те някой го докарват. Това е лицемерие, нали?
Това е лукавство. Мисля се едно, говоря друго. Усмихвам ти са, а вътре ми иди да те ръкоположа. Няколко пъти. Абе да те ръкополагам колкото... Докато яда ми мине. Хората до кога са мързят? Ами докато и мине яда, минава ли им лесно? Ами то дявола като изпълни някой и човека би, докато вечичкото го заболи и някак си вече яда му премине. Ами то при такова нещо може да бъде убити човек. Нали? Не е ли така? Защото както има Божие помазание, така има и сатанинско. Някои са толкова пълни с дявола, че и свършват нещата до край. Знаете, тук даже познахме тази жена, която беше убита преди няколко дена. Виждате ли сатана докъде докарва нещата? Казва ли Божието Слово, не давайте място на дявола? Защото дадеш ли място на дявола? Даже за промяна няма да говорим. Ще направиш неща, за които ще съжаляваш после. Защото ако Бог ти дава сила и те води в определена посока да правиш праведните дела, праведните неща, то когато дадеш място на дявола, друг те дърпа на друго място. Да кажеш други неща и да направиш други неща. И после си кажеш, не знам как така ръката ми сама тръгна, аз го ударих. Кой те накара? На кого дари място? Не дава място на дявола, няма да нараниш никого. Амин. Първо Иоанн 2:17. Като говоря даже по телефона и знам, много викаш ти ме, много се наговориш. Сега да кажем, брат, дедо дойде на църква и почна да вика. Така добре ли ми, тона е много висок. Да намаля копчето, да ми изключим псалтера. Добре. И светът... Не, не, да, ама... Замисли се нещо. И светът преминава. Кой преминава? Не е Бог. Кой преминава? И неговите походи, т.е. неговия начин на живот, неговия грешен начин на живот. А който попише да върши Божията воля, какво? Какво значи това пребъдва до века? Не преминаваш. Тези, които са умрели в Христос, не са умрели. Те спът, казва Божието Слово. Защото Бог не е Бог на мъртвите, Той е Бог на живите. Затова казва Бог Авраамов Бог, Исаков Бог, Яков. Ако Бог, за Бог Авраам е жив, аз мога да кажа, брате и сестри, в пещерата Махпелах, до Хеврон, там до Мавревия дъб, има една пещера. И да знаете, там е погребен Авраам и той е умрял. Тялото му е умряло, но душата и духът му са живи. Слава на Бога за децата. Слава на Бога. Молеше ли ти моя дърка до нея? Ще има гонене. Обаче, нали е много хубава стиха? Божията, който върши Божията воля. Абе, хората си правят операции. Хората си слагат неща, присаждат си неща. Не знам какво правят. Готови се да си сменят клетки, млетки, всичко, цяло генно инженерство. Само и само да проживеят малко повече. Някои хора си сменят кръвта с една друга, като я вземат от друго място. Само и само да проживеят няколко годинки повече. А ти, който вършиш Божията воля,
ще живееш вечно с Бога. Няма да плащаш на този народ. Знаете ли какви пари взема за тези неща? Но всичко това е мерзост пред Бога, всичко е проклето. Даже ще ви кажа, замислих се нещо много. Зададох си тези вътрешния въпрос. Господи, да вземе един артист. Но не знаете, виждали сте артисти, актьори, актриси, виждали сте да играят ролите си. Или никой, само аз съм гледал филми. Боже, аз не съм най-игристи. Боже, и какво правя тук? Гледали сте филми, хора? Светли? Добре. Добре. Нали там актьорите правят неща, които по принцип в живота си някои от тях не ги правят същите. Но на филма го правят. Ама извън филма не го правят. Нали те? Добре. Сега, аз ако... Пример, представете си мен, защото най-лесно мен да се представя. Примерно, аз ако играя във филм актьор и съм взимал ролята на най-лошия, най-долния. Това, че аз играя тази роля във филма най-долния мръсник, убиец, клеветник, клюкар, абе престъпник. Бог ще счете ли това за грехите, зато и че аз съм се преструвал на бандит? Или ще каже, понеже ти само беше актьор на хонорар, няма да ти счетем това за грех, защото ти се преструваш. Той беше на ушки. Пред Бога има ли такова нещо като наушкин? Ни наушкин с една друга жена там във филма. Ама той беше наушкин. Това беше наушкин. И Бог да каже, той няма да се пише нищо в книгата, защото 300 и колко епизода няма да пише нищо в книгите, защото той беше наушкин. Всичко беше наушкин. Наушкин се убиха, наушкин спаха, но ще ми браха и всякакви такива. Има ли такива работа при Бога? Няма. Виждате ли колко е сериозна работа? Това като го осъзнах, казвам, мале, те са актьори, ако знаят какво им се пише. Ти колко актьори знаете с по... С колко развода са повечето? Той е като някаква тая рулетка. Така, добре. Да не се тръгнете подаръци. Моля, никой да тръгва. На следващото място. Ако трябва, ще спрем. Някой бърза ли, извинявам се, това е сериозен въпрос. Някой бърза ли тези, които са от селата? Бързате ли? Не бързате, нали добре. Не да мога спокойно, защото те са тревожа, някой да се тръгва. Добре. Сега следващия въпрос е много интересен и много пренебрегван. Една от най-големите грешки на християните, сега ще ви кажа. Това съм го гледал от дете. От дете го гледал това. Постоянно е проблем, църковен проблем, навсякъде. Искам ли Божията благодат в живота си? Или не мисля по този въпрос? Не искам. Бог казва, Яков 4.6, че Бог дава една по-голяма благодат. Ама как да даде, като никой не е искаре, хора? Сега държавата казва, 450 лева за едно дете ще върнем, но условието какво е? Няма да взема тези подробно. Условието е споделиш данъчна деса, да имаш едно дете или две или три, колкото. Да си дал едни пари държавата и те да ти ги върнат. Добре, според вас, ако имате едно дете и сте внесли достатъчно ли, но не сте пуснали декларация да ви се възстанови, ще ви възстановят ли 450 лева? Не. И защо бе, хора, нали ви се дължат тези пари? Ами не си ги поискал, поправили вече. Сега, имате ли грехове, от които иска да се откажете, братя и сестри, така? Да. Имате ли грехове? Сещате ли са? Не го казвайте, защото ще ме разбера другите. Много си го помислен. Има ли грях, за който си сигурен, че го има в живота ти и ти искаш той да се махне този грях? Има ли такъв? Има. И сега какво правим?
Ти много ми хареса тази приказка между гарата. Сега какво правим? Какво правим сега? Отутре казвам, стига. И приключвам. Не става. Какво е? Господи, дай ми Твоята благодат. Тоест, Твоята сила. Дай ми Твоята благодат, Твоята сила да престане, да спра в този грех. Да не мисля за този грех, да не върша този грех, да не обичам този грех и да не търся този грех. Това правят ли го християните? Хич даже. Имаме невероятен дар от Бога, Христовата благодат, но не се ползва масово в църквата. Повечето християни ти казват, абе опитвам се ме, абе мъча се, направо съм потен да се мъча, по цял ден да се спре не мога. Ма Бог не иска да се потиш. Той каза, ще ти дам сила и ще го победиш. Това, което ни правят християните, е да се доверят на Бога и да поискат тази благодат. Едно от големите, малко ще сбързам с точките, да. Едно от великите неща, които може да направите, четейки Божието Слово, е всеки текст, който четете от Божието Слово, да го превърнете във ваша молитва. Да. Братя и сестри, започвайте да превръщате думите, които четете в Божието Слово, в молитви. Примерно, пише за праведния, че ще бъде като дърво, посадено при много води. Ще да кажа, Господи, аз вярвам, че съм дърво посадил при много води. Обърни го в молитва, обърни го в изповед и обърни го в благодарност. Той, което в момента виждаш, че си в нужда. Обикновено казваме амин такива случаи. Яков 4:6. Но той дава, долуто няма че тебе, тук гордини хора няма. Но той дава една по По, видяхте ли ви сам благодарност? По-голямо. Значи, ако аз се смирявам пред Бога, кога човек иска пред Бога? Когато се смирява. Да. Защото и някой християн е вече много хитро. Няма да занимавам Бог с това. Това е висше гордост. Това е много гордост, брати и сестри. Няма да занимавам Бога. Бог казва, смири се, за да можеш да поискаш повече и аз да ти дам повече. Ама как да се смиря, като не съм свикнал някой да ми дава? Не искам никой да ми дава. Защото света какво казва? Ако чакаш някой да ти дава, ами ти си много пропаднал, бе. Ти си много жалък, бе. Ти си слаб човек, нали те? Така ли е линията? Дълбочината на смирението си личи начина, по който просиш от Бога. Ако искаш повече благодат, означава, че се смирил повече. Спомнете ли си първата точка от днеска? Признавам, че съм зависим от Бога, искам да съм зависим за всичко. Силата не идва от моите мускули, а силата идва от Бог, който дава сила на мускулите ми. Що бе, брат, ти не си, е лошо сложен, е Катерина. Всичко е от Бога. Света го, не го признава и ще бъде съден за това. Някак ще кажа, брат, ти са твоите мускули, това е твоето тяло. И тялото не е мое, всичко е от Бога. Всичко мога, че е сонзи, който ме подкрепява. Ако си смирен, ще искаш повече от Бога. Ако си горделив, ще кажеш, аз Бог няма да го занимавам. Някой смята, че смирението е. Не искам нищо. Не. Искаш всичко, което Бог иска да ти даде. Искам всичко от Бога. Което Бог ми е сложил да ям, ще изям всичко. Добре. Още малко. Защо се проваляме в живота? След това... Ами защото няма благодат.
Защо сме разочаровани? Защото няма благодат. Защо сме нещастни? Защото няма благодат. И аз се хващам в момента, в който съм бил разочарован от човек, означава, че не съм бил правилна посока и не съм уповавал на Бога за неговата благодат. Това е истината. Има ли сме разочарование? Колкото си щеш. Колкото си щеш. Кога ще спрат разочарованията? Когато Божията благодат е върху нас. Кога ще спрем да сме нещастни, ако сме най-благодарните и щастливи хора? Когато Божията благодат е върху нас. На следващо място. Това, което казахме преди малко. Благодатта я няма, защото не я търсим и не я искаме. Яков 4:2. Яков 4:2. Знам, че децата се вълнуват, гладни са. И аз даже. Пожелавате, но нямате. Защо нямат християните? Ревнувате и завиждате, да не бъде. Но дявола изкушава ли ни, когато нещо нямаме? Например, аз го нямам, пък той го има. И дявола ме казва, не знаеш, кой има? Да ви кажа пред Бога последните доста години, значи доста последните, винаги съм благодарял на Бога, че когато съм виждал, че някой има нещо повече от мен, казвам, няма да казвам кой е човек, като видях един брат със един много автомобил, казвам би си едно част, брат. Толкова съм щастлив и толкова благодарен, като ви видя, че преуспявате, че живеете все по-добре, че имате все по-добри неща. Ти трябва да се радваш, а не да зависиш. Не трябва да ревнуваш, трябва да се радваш за брат си. Защото когато ти се радваш с радостта на брат си, Бог ще ти даде същата, ще ти даде радост в твоя живот. Защото както слънцето е огряло живота на някой, така ще огрее и твоя, стига да ни говориш срещу слънцето. Но не може че да получите. А как да получиш? Искаш да получиш, а как ще го искаш? Карате и се биете, но нямате, защото не просите. Бог казва, е как да ти дам благодат, като не си я поискал? Все едно, искаш да се ожени за еди кое си момиче, ама сега чули се как да го кажеш и сега на момичето да каже, ами разбирам, че искаш да се ожени за мене, да ти казвам, и ще се ожени. Не си трябва да си поискаш. Желаеш да станеш моя съпруга, жена, така. Има ли как те да станеш, да каже, абе виждам, че мога питаш, виждам, мълчалив си, нищо няма да кажеш. Да. Да. Да, той, което си мислиш, да. Той, което искаш, да. Няма такива неща. В живота, даже там, в обредния дом, ние бяхме свидетели на едно семейство. Няма църква там. И нямаше предвиждане на церемонията, докато той ни каза да и тя ни каза да. Ако ни бяха казали нищо, да мисля, че ще има печата на община Разград. Няма. Добре. Да погледнем към тази точка. Йоан 16:24. Добре, знах. Още съвсем малко. Йоан 16:24. Искате ли Божията благодат Бог да ви променя? Искате ли? Или ще замълчите? Ама трябва да го кажете на Бога, не на мен, на Бога. Знаем греха, знаем проблема, дай ми Божия благодат за това. Еди какво си. Имайте предвид, прямо социална, като пускаме за еднократна помощ, ако не напиша дори град Разград за адресант, ако не пише град Разград, ми връщат молбата, така не пише за къде е. За коя социална служба, бе, човек?
Ама нали аз тук я пускам? Ама като я пускаш тук, пиши град Разград. И докато не напише град Разград, молбата ми не се предви... Не отива напред, че не мога да бере вече да ти кареса. До сега нищо не сте искали. Вижте какво казва Исус. На кого го казва? До сега нищо не сте искали в Мое име. Искайте и ще получите, за да бъде... Кое? Радостта. А, радостта. Някои са нещастни, защото не са получили нещо. Ами върнете се обратно по веригата. Ти поиска ли? Не. Някак, иска го. Кое име го поиска? Ами аз го исках от тези, кой съм? Трябва да го поискаш името на Исус. Бог казва, че ти го дам и ще имаш радост. Мислите ли, че сега према да някакъв, като си получил някои подаръци, не се радва? Ами ако не си получи подаръци, да яна ще се радва някакъв. Али последно няма повече да... Няма да... Само си запишете 2 Коринтияни 3 глава от 14 до 18 стих. Едно от най-силните влияния върху промяната в живота, не знаете ли откъде идва? От съзърцаването, гледането на Христовия образ. Ако иска само го свети, 2 Коринтияни, 3 глава. От 14 до 18, извинявам се. От 14 до 18. Когато четеш Божието Слово, Святия Дух е този, който ще ти разкрие Христовия образ. Библията казва, че когато евреите четат Стария Завет, покривалото стои на сърцето им. Тоест, сърцето им не вижда нищо, не чувства нищо. Не вижда и не чувства. Но ние, които сме под Новия Завет на Исус Христос, четейки, би трябвало Святия Дух, би трябвало да разкрива образа на Христос. Метът, в който видиш Христос в Писанията, това ще почне да преобразява живота ти. Някой ще каже, Бог не иска да направи чудо. Да. В това чудо Бог се е прославил и също влияе на тебе, на образа, който Бог изгражда. Но много силно средство е образа, който Бог разкрива, докато четете Писание. Какво правят християните? Те четат Библията и се опитват да запомнят нещо, като запомнят стих, глава. Не, не, не. Опитайте се. Т.е. позволете на Святия Дух да ви разкрие Христос. Когато Христос е разкрит, другите неща сами ще се случат. Оставете Христос да бъде разкрит. Образът на Христос е скрит тук. Но Святия Дух е който маха покривалото. Добре, представете си, че Христос го виждате сега и го гледате очи в очи. Това ще ви промени, бе. Много даже. Много даже. Дори самото присъствие на Бога има огромно влияние в живота. Когато Исус е говорил, хората са обидали. Защо? Защото той не е просто някакъв добър оратор, добър учител, пророк. Той е самия Бог. Не ще кажа, той е Бог, ама аз по съм. Ами, Бог в тебе. Добре, Бог да ви благослови. Другата седмица Рождество ще празваме на 26-ти. Сега да ме питат, че то не е на 25-ти. Братя и сестри, нищо не променяме. Винаги в неделя, края на годината си, там когато дойде, си празваме Рождество в църква.